Казвам се Константин Кацарски, занимавам се с музика. Имам вече 2 успешни проекта, един от които ми е Булбово, другия ми е Кокамаш Джаз, с който тази година издаваме и първия си албум под крилото на американския лейбъл Cold Bastard. С деца работя вече повече от 3 години, като първата ми среща с тях беше покрай детската градина на моята жена. И там направихме една лятна академия, в която децата идваха, за да се запознаят с работата на музиканта и да влезат в неговата естествена среда или именно студиото. И така тръгнаха нещата и смисъл все това вече нямаше спиране. Светулка стана много интересно. Ние с Фифи се познавам от много години. Когато тя ми се обади и ми каза, че прави този проект Светулка и че децата ще се занимават с изкуство, и то не е един вид, а поне 4 модула, мен ми стана много интересно. Още повече, че тук 4 модула имат една обща цел. И аз си казах, да, съгласен съм, исках да видим докъде ще стигнат нещата и както виждам вече, нещата върват супер добре, децата са страхотни. Моите цели са естествено да имаме много повече деца, съответно да развиваме техните качества, слушателски, музикални, въображението им. Въобще има какво да се направи. Според мен целите, които сме си поставили тази година, мисля, че ги постигаме. Независимо от това дали вашите деца ще станат един ден едни добри музиканти, актьори или няма да се занимават с изкуство, е хубаво те да знаят как се случва изкуството и по какъв начин се прави. По този начин те ще могат да уважават изкуството и ще могат да мотивират хората около себе си.